Консултациите за състава на секционните избирателни комисии в община Кюстендил завършиха със съгласие, като на поканата, отправена от кметът Петър Пълнов, се явиха представители на всички парламентарно представени политически партии и коалиции. Участниците в консултациите постигнаха консенсус относно разпределението на ръководните длъжности за председател, заместник-председател и секретар, както и за членовете в секционните избирателни комисии. Беше ни представено разпределение, с което общо взето всички партии и коалиции се съобразихме. При днешните консултации направихме ни малки промени, в които постигнахме съгласие, разменихме си членския състав с по един член от нас с БСП и с Има такъв народ, за да постигнем баланс. Така предложеното предложение нямаше смутове и претенции. По отношение на ръководния състав на комисиите, той е разпределен, балансиран, съгласно разпределението, решението на ЦИК, така че никой от присъстващите на днешните консултации нямаше претенции по отношение на ръководния състав на комисиите. Консултациите се развиха доста ефективно, бързо. Постигна се един баланс в разпределението. Имаше някои дребни забележки, които бяха променени с съдействието на всички колеги от другите политически сили. Така че сме се справили успешно поне за момента. Колко председателски на места ще получите вие в комисията? Така, нашата бройка не се променя по първоначалните сметки. 24 председателски места, 24 зам-председателски и 23 са ни секретарските места. Политическа партия ГЕРБ ще има 265 членове в комисиите и съответно 105 ръководни поста. 179 са членовете на Има такъв народ с 71 ръководни места. Коалиция БСП за България е с 150 членове, от които 60 ще бъдат с ръководни функции. ДПС е с 116 места, Да България с 38, а Изправи се мутри вън с 20. На територията на община Кюстендил ще има 112 секции. От тях 74 ще бъдат в състав от 9 членове и 38 секции в състав от 7 членове. Общият брой на членовете на секционните избирателни комисии в общината ще бъде 932 души.